Здравейте! Това е втори епизод от Survival Games с Gamer 12 и Gamer 1208 и Gamer 12. Ето сега, чайте да се махна темите. Ето, това е новото допълнение Ти честове и сега ви поканим, нали ви обещахме да направим някаква по-долен етаж. Ето, направихме и това ще е градинка. Мисля, че е много добре. Тая градинка. И това е. Мислям тук да направим също още нещо. Като за тикви или за дини. И вече ставаме малко по-богати. Ходихме сега да копаем преди малко. И още малко дъма намерихме. Всъщност не знам колко. Мисля, че има вече около 12. Имах 10 дъма намерих. Еми да, толкова сме. Не сме намерили. Защото имахме нали 3 и сега имаме 13. 12 имаме. Някой изхарчил един, добре. А вижте това. Това също много добре. И обещахме ви, направихме го. Следващия епизод, не знам какво може да има. Ще видим. Но сега това. Мисля, че е добре survival за сега. Това е третият ден. Не сме читвали, пак казвам. И друго какво да ви покажа, нищо не мога. Както и покажа. Гамер 1208 служи в печката табелка. Няма смисъл, тя е защитена. Да. Споко. Добре, защитата се прави с факцион всъщност, пише много лесно. Друго кой да е покана, не знам. Ще направим по-долен етаж, но не знам си още за какво. Къщата е в Медивал, тук има няколко рода, Спарта, Еледира, Медивал. Елтария и Еледира. Аз те му викам. Както ще да е, ето го админа Кокидона Марти, ФСГ Онера Млекар и другия Иво 98. Както... До Донбас за сървъра ли? Да, до Донбас е следващия админ. А той ФСГ Дестори, Дестрой 449. Кокидона Марти вече снима за YouTube, той не снимаше ли за VBOX? Аз снимам за видео YouTube. Не знам. Добре, това е 12-тият ми клип. И това беше от мене. Бай-бай.